Ще не, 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 да, не, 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 не. Може без насилие да го решим. Ама така е билка, къде сега. Ще от тази чаш. Е, аз нямам пошка. Ами, това ще имате. Ето си, ето това. Готов съм, аз снимам доста ръм. Това е много смешно, че ще си. Не бе, що го застреля, бе? Еми, защото ти снимаш, те не и срам. Защото какво? Не ме застрелвай. Здравейте, пичове. Днес ще ви покажа как се фашкам сам. Памо, майк! Стой да видиш. Абе, тук пера не се раздава, бе, като става. Това като Шейн Макмен го ме. Е, защо не мога да се опика? Аз съм Чейн! По-напреде. На заложника му правят 50 нюанса сиво, бе. Аре, на Акбар от Аллахо Акбар. Аре, Аллахо Акбар! Флашбенг денс! Килата и големи. Чинг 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 чинг. Попаш. Охо! Това го цели между другото. Ако поиснеш. Ето банан. Кой банан? Ето. Ето банан. То банан е. Значи искаш ето банан. Мисля, ето банан. А, сигурен си? Ей, хуб, пис! Дами и господа, днес с моя партньор кажеме как се флашва. Първо, ако вашия партньор е ето тук, в смисъл, ето тук, седи ето тук и гледа, а вие сте затъгала, искате да му хелпнете да флашне ето тук, много просто! Правите ето това! Бум! Флаш! Так, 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 так! И после се почва! И бум! Флашове! Йее! Абе, купеле! Защо опълваш Mass Effect ти, а? Защо? Вот ти казах на тебе, а? Вот ти казах. Къде ще се намеря? Нали? Нали бе? Нали бе, мама ти дева? Абе, ти не мога да кажеш, ще ви проще седиш тук, бе. Абе, от не се, що открадна GTA 5? Е, ти е. Майната ти е. Порам крад, мам, шш, тихо. Значи, още един път. Качиш ли на Mass Effect? Чуш ли? Качиш ли на Pokemon Fire? О, вземи оръжието! Охо! Къде е това? Къде ми оръжието? Къде? Дай ми го. Ти оръ... Опа! Опа! Това носи оръжие! Оръжен! Оръжен! Джон Сина! Аре бе, тръшни го бе. Джон Сина! Сина! Ти-ти-ри-ти-ти! Договора в куфърчето, удача е. Аре, така, някой... Не мога да се, бе! Кой би толкова павло написал? Пя застанете гръб до гръб. Това ще стане най-великото видео на CS, вате за кръв се!
Benz Music. Тея кифли, тея кески, тея пачки, много пачкам тея ланци, тея дънки, тея фаски, много пачкам тоя клуб за тея мацки, моите хора много пачкат айфони и купони, бате, бате, бачкам, бачкам. Тям. Тям, съм барман. Аз съм като Део. Део, лео и рата, пау, пау, пау.